Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Аз получих много писма от вас и получавам всеки ден въпроси, които са свързани с това. Дали аз мога да разговарям с вашите починали близки, които са преминали в отвъдното? Всеки от нас е изгубил хора, които са му близки. И всеки от нас би искал да разбере дали душите на неговите починали близки са добре. Но самият разговор, за който всеки от вас ме моли, не е нещо просто. Самият разговор, всъщност, ние, виждащите и чуващите гласовете от отвъдното, не бихме могли да го проведем, ако нямаме разрешение свише, т.е. отгоре. По тази причина аз реших днешното видео да бъде посветено на една много важна тема. А темата е: кой говори от отвъдното? Още по времето, когато аз бях ученичка и студентка, не се говореше много за тези неща. Аз самата търсех за себе си информация, а по онова време такава липсваше. Така че всеки мой опит бе един изстрадан опит. За всяко едно знание, което съм получила на базата на проба-грешка, аз съм платила една висока емоционална цена във връзка с преживяванията, които съм имала, но за мен това е било важно, за да мога да направя своите изследвания, за да проуча всичките тези въпроси и за да мога тази информация да я запиша и да я предоставя на всички вас, които се интересувате от тези неща. За да можем да разговаряме с душите от отвъдното, ние трябва да сме подготвени, че при този разговор могат да се случат много странни неща. Какво имам предвид? Когато ви разказвах за нивата в отвъдното, аз ви обясних, че някои от душите не се прибират в отвъдното. Те остават на земята или те бродят в така наречената гранична зона. Ние казахме, това тук е земята, граничната зона и вече горе е отвъдното. И самото отвъдно има също различни нива. Има ниски нива, средни нива, високи нива. И има една зона, където се намират записите Акаша, или това е главният компютър, както го наричам аз. Когато душата на починалия не се прибира в отвъдното, а остава около близките си или остава на земята, тя понякога може да се превърне в част от ниският астрал. Какво имам предвид? Много хора, които са с зависимости. Това са алкохолици, наркомани, сексуални маниаци, картоиграчи и така нататък. Има много зависимости, за съжаление, от които хората не могат да се откъснат и при живе не може да им се помогне. И всъщност, във връзка с тези зависимости, тяхната душа не може да се прибере в отвъдното. Един простичък пример. Душата на алкохолика не желае да се прибира в отвъдното, защото знае, че там я чакат санкции. Това не са Божиите санкции. Това са нашите собствени санкции. Аз вече ви обясних. Когато ние сме постъпили неправилно и когато ние сме осуетили плана на нашата душа.
Казахме, че нашата душа слиза от отвъдното и има план. В кой период от време, какво трябва да направи, с кого трябва да се срещне, с кого има общи задачи, с кого има кармични проявления, които трябва да тушира, да балансира или да изчисти, в зависимост от това, доколко и стигнат силите. И когато душата на алкохолика остане на земята, тя се приобщава към така нареченият нисък астрал. Това са души с подобни проблеми. Те не искат да се прибират в отвъдното, тъй като тази зависимост от алкохола или да речем от различни други неща, на тях им е много важна. Тоест, нещо в матрицата на тази душа се е объркало или се е счупило и тя не иска да се прибере в отвъдното, там където е нейният вечен дом, там където на нея могат да й помогнат. И тази душа се прикрепва към хора. Те може да не са от земното и семейство, те може да са някакви други хора с подобни проблеми. И тя започва все едно да ги кара те да пият и още, и още, и още, и още. Тоест, душите от ниския астрал, които не са се прибрали в отвъдното, изпълняват една, да я нарека така, отрицателна роля, тъй като те мотивират по лошия начин всичките онези, които са с някаква зависимост, да продължават да са свързани с нея. Тоест, душите от ниския астрал провокират алкохолиците, например, или наркоманите, да продължават и още, и още, и още. Защо? Защото прикрепени към тях, към тяхното тяло, те получават тази енергия на насищане с алкохола или с дрогата, или с други различни вещества и неща, към които тези хора са пристрастени. И всъщност, по този начин, душите от ниския астрал помагат, в кавички казано, по лошия начин, хората с зависимости да не могат да се освободят от тази зависимост. И всъщност техния път е както на всичките тези души от ниския астрал. Тоест, душите на починалите близки, които са имали някаква алкохолна, наркотична или каквато и да е друга зависимост, остават в плен на ниският астрал. Тоест, те не искат да се приберат в отвъдното и те всъщност се приобщават към ниския астрал. По тази причина аз винаги съветвам, когато имате починали близки, веднага да поръчате в която и да е църква една 40-на литургия, за да може да се помогне на тяхната душа и те всъщност да се приберат в отвъдното. Защо разказвам всичките тези неща за ниският астрал? Защото много хора, които искат да разговарят с починалите си близки, не знаят, че могат да станат жертва на този нисък астрал. Аз ви казах и в началото, получавам почти всеки ден писма и въпроси, мога ли да разговарям с починалите близки на някого. Не, аз нямам право да извиквам души на починали хора. Аз мога да разговарям с души на починали хора единствено и само, когато те са дошли със своя близък някъде, с когото аз се срещам по някаква причина, и аз приемам разговора с тях, след като мине една опознавателна процедура,
при която ние със сигурност да разберем, че това е душата на починалия човек. Аз не съветвам всички вас да ходите при хора, които разговарят с починали близки. Защо? Защото вие не знаете коя душа ще дойде на този разговор и какво може да ви бъде направено лично на вас и да ви се напакости. По онова време, когато аз започнах да се интересувам от цялата тази информация, свързана с душите на починалите хора, аз ви разказвах, че сме правили много опити, за да видим какво всъщност се случва и за да получим информация и тази информация аз да мога да я запиша и тя да стане достояние на всички вас, които се интересуват. В самото начало обаче, още когато бях студентка, нямаше никаква информация по тези въпроси и всъщност информацията, която получавах, бе на базата проба-грешка, проба-грешка. Аз искам само да споделя с вас няколко случая, съвсем накратичко, на които аз станах свидетел и бях участник в тези случаи, за да ви покажа колко е опасно да се говори с души, които не са преминали в отвъдното. Това са душите от ниският астрал. По времето, когато бях студентка, беше много разпространено викането на духове. И всъщност на няколко пъти аз и мои приятелки са студентки направихме тези сеанси. Сеансът представляваше една сфера, всъщност един кръг, на който бяха написани буквите, в средата се слагаше чинийка и всъщност призовавайки дадената душа да дойде, когато тя бе дошла, чинийката започваше да се движи и пишеше отговори на въпросите, които задавах. Понякога тази информация беше вярна, понякога беше грешна. Винаги при ниския астрал се получава точно това. Те нямат отговори на вашите въпроси, понякога те лъжат или понякога дават уклончиви отговори, при които вие не можете да разберете всъщност какъв е отговора на вашия въпрос, какво те ви казват. Но тогава аз не знаех тези неща. Ние приемахме за чиста монета отговорите, нали, на ниския астрал и всъщност как ние разбрахме, че това бе нисък астрал. След тези няколко сеанса започнаха да ни се случват много странни неща. Например, през нощта леглата ни започваха да се местят. Започвахме да чуваме чукане по таблите. Таблите не бяха метални. Не можехме да спим. Започнахме да чуваме звуци. Т.е. всякакви такива странни и плашещи неща ни се случваха. Освен това, тези, които се отзоваваха, искаха да им се занесе храна еди къде си или да се даде алкохол, нали, на еди кой си. И всъщност това продължаваше до безкрайност. Последният сеанс, който ние направихме, всъщност беше краят на всички сеанси. Случи се нещо много страшно. Така както бяхме седнали на пода, за да правим сеанса, все едно една вълна ни вдигна, просто някаква сила ни вдигна и някъде на около, може би, 6 метра, нали, ни понесе и ни удари в стената, нали, на стаята. Това беше една огромна стая и ние паднахме, бяхме няколко момичета и в продължение на може би няколко минути, може би 3-4 минути, ние бяхме просто
в едно състояние, в което бяхме вцепенени, не можехме да разговаряме, въобще не можехме да реагираме и след това едвам се съвзехме. Това беше последния път, когато ние сме викали духове, т.е. призовавали сме души на починали, които да дойдат, за да ни дадат отговори. След това аз получих съответно своите санкции и след това аз получих знанието, че никога повече аз не бива да правя това, тъй като това е наказуемо и на никой от онези, които имат способности, не им се разрешава те да безпокоят душите на починалите хора. Тоест, те нямат право да извикват никого от отвъдното. Този опит, за съжаление, обаче, ми показа каква е истината за ниският астрал. Ниският астрал, това са души на хора, които са били с зависимости и всъщност те не се прибират в отвъдното. Те остават на земята или витаят в граничната зона. Ние обяснявахме, че всъщност има земя, гранична зона, небе, нали, където е самото отвъдно и всъщност отвъдното има няколко други нива. И всъщност този нисък астрал, той не стига по никакъв начин до отвъдното. Той остава на земята, аз вече обясних. Прикрепва се към хора, които имат някакви зависимости, използва тази енергия на насищане, която получава, прикрепен към тези хора и той пък усти. Така че, когато вие отидете при някой, който прави подобни сеанси за извикване на души от отвъдното, могат да ви се случат много тежки неща. Аз съм разговаряла след това с много хора, които са били на подобни сеанси и се оплакваха, че в дома им сякаш е дошъл някой или нещо, те не можеха да го назоват и да го определят. И това нещо е започнало да ги тормози. Тоест, случвали се странни неща, звуци, чупене, нали, на предмети, някакъв непрекъснат страх, нали, който те са изпитвали. И едва след като те бяха отишли в църква, бяха помолили свещеник да дойде, да наръси, нали, цялата къща, да прочете една специална молитва за изчистване, едва тогава нещата при тях се бяха успокоили. Тоест, всичкото онова, което се случва, когато човек има допир или досек с нисък астрал, води до едни такива тежки последици за самия човек. Затова ви призовавам отново, никога не отивайте да извиквате вашите починали близки, защото вие не знаете кой ще дойде на тази среща и по какъв начин той ще ви напакости. Защото в момента, в който сеансът свършва и вие си тръгвате, никой не вижда къде отива тази извикана душа и никой не може да разпознае коя е тази извикана душа и към кое ниво принадлежи. Дали към нивото на ниския астрал, дали към отвъдното, дали се намира още в граничната зона. Никой това не може да ви го каже, защото много от тези хора, които извикват души на починали, те не ги виждат. По същия начин, много от медиумите не виждат на кого си дават тялото назаем. Аз ви обясних, че медиумът е човек, който дава тялото си назаем, за да го използва някаква душа, която иска нещо да каже. Следващият момент, на който искам да се спра в това видео, е свързан с душите на вашите починали близки, които са останали в къщи или във вашия дом. Много пъти аз ви казвах, че не бива да плачете
и да скърбите толкова много за душите на вашите починали близки. Да, знам, че казаното от мен ви звучи като светотатство, защото мъката е голяма. Аз това го разбирам. Но скърбейки непрекъснато, плачейки непрекъснато за душите на вашите починали близки, вие не им помагате. Напротив, вие сякаш искате да ги привържете към себе си и към вашата мъка и искате те да останат около вас. И в проучванията, които направих, аз имам няколко такива случаи, при които душите на починалите близки бяха останали по домовете си. Случваха се много странни неща при тези хора, с които разговарях. Имаше един случай, аз даже мисля, че в едно от видеята го споменах, при което съпругът, починалият съпруг на една госпожа, се бе опитал да я удуши, когато тя трябваше да направи сеанс, за да може душата му да премине в отвъдното. Имала съм много случаи, при които хората разказват за техни починали близки, които по всякакъв начин искат да покажат, че те се намират там, около тях, в техния дом. И по този начин те започват да теглят, образно казано, от енергията им. Аз казах много пъти, че енергията на душите на починалите не е еднаква с нашата човешка енергия. Какво имам предвид? Когато ние сме в досег с тази енергия, ние се усещаме зле, все едно изчезват жизнените ни сили. Все едно се усещаме, образно казано, като изтърбушени. Все едно някой е бръкнал вътре в нас и ни е взел енергията. Това се случва при досег с души на починали хора. При тези случаи, които имах, хората разказваха много плашещи неща. Че неща, да речем предмети, в дома им са се местели, че вратата се е отваряла и затваряла сама, че се е чукало по прозорците и така нататък. Т.е. душата на техния починал близък държеше да покаже, че тя се намира там в дома им. И когато те са се опитвали да направят някаква връзка, нали, с тази душа, тази връзка не е могла да бъде осъществена и самите близки на починалия бяха изпаднали в едно такова състояние на страх, на паника и търсеха начин, по който да си помогнат. Единственият начин, по който можете да помогнете на останали в дома ви души, на ваши починали близки, е да извикате свещеник. Да извикате свещеник, той да прочете тази молитва за изчистване, да поръчате една 40-на литургия, в която и да е църква, за успокоение на душата на вашия починал близък, за да може тази душа да намери пътя към отвъдното. И ако всичкото това не помага, в едно от видеята с въпроси на зрители, аз обясних какъв сеанс трябва да направите в къщи с свещи, за да можете да помогнете на душата на вашия починал близък да тръгне по пътя си към отвъдното. Душите на останалите в къщи, починали наши близки, не са тръгнали към отвъдното. Т.е. с нашата мъка, с болката, с всичкото онова, нали, което казваме за тях, с нашата скръб, ние сме ги спряли, ние сме ги застопорили в къщи и те ще останат там, докато ние не им помогнем те да тръгнат към отвъдното. Когато има опити да се разговаря с подобни души, които не са тръгнали към отвъдното, тези опити не са успешни, тъй като душите
на починалите близки, останали в къщи, усещат дома си като своя територия. Усещат близките си като своя територия и те са ревниви, образно казано, към това някой да се опита да ги изгони от там, където е домът им. Те не осъзнават, че са починали. Много от тях не осъзнават, че са починали и всъщност те са се вкопчили в това, което познават. Това е дома и техните близки. И понеже в момента аз ви разказвах за ваши близки, които можете понякога да виждате или да чувате, че се разхождат в къщи, или за тези врати, които казах, че се отварят, че се затварят, за прозорците. Искам тук само да отворя една малка скобичка и да разкажа много накратичко за няколко случаи, на които станах така свидетел при срещи с хора, които преживяваха, нали, всичките тези неща. Подобни усещания можете да имате в къщи. Т.е. да видите или да чувате души на починали хора, или те да ви пакостят по някакъв начин, или да ви безпокоят. Ако в дома ви е направена магия, или ако на вас самите е направена магия. Защо казвам това? Има хора, за съжаление, които са около нас, които се занимават с всичките тези неща. Правенето на магии е много тежко наказуемо, но тези хора, те не го разбират. Едва когато някой техен близък пострада, обикновено това са хора около тях, да речем децата им, близките им или те самите накрая, едва тогава те осъзнават, че не бива да се занимават с подобни неща, чрез които пакостят на другите хора. Понякога има магии, които се правят даже за смърт. Но за тези няколко случая, които искам сега да разкажа, няколко човека споделиха с мен, че усещат всичките тези странни неща в къщи, а нямат починали близки. Какво се оказа? Че някой, който се занимава с магии, бе направил магия за смърт с пръст взета от гроб. Това са едни от честите магии, които се правят, за съжаление, в България. Нямам представа по света как е. И всъщност онзи, който прави магията, отива и взима пръст от един гроб или от няколко гроба и прави вече там своите заклинания и обвързва човека, на когото прави магията, с тези починали хора. И какво се случва после? В дома на човека, на когото е направена магията, буквално биват извикани душите на тези починали хора. И те започват да пакостят по различни начини. По тази причина, ако вие усещате в дома си подобно влияние, веднага направете тази процедура, за която аз разказах в едно от видеята за въпроси на зрители, за да можете да изгоните тези души, да им помогнете да намерят пътя към отвъдното, да не стоят в дома ви. И след това трябва да запишете имената си на Киприянови молитви и след това трябва да извикате свещеник, който да направи изчистване на дома ви. Така, до сега ние говорихме за изключенията, така да го кажа. Кой говори от отвъдното? Тоест всичките тези души, които изтъкнах преди малко, вие не трябва да чувате и не трябва да разговаряте с тях.
т.е. всички души, които не са преминали в отвъдното или са извикани нарочно, нали, оттам, за да ви пакостят, вие не бива да разговаряте с тях. И всъщност, когато някоя от душите, които нормално са преминали в отвъдното, говори, тогава вече е различно. В отвъдното ние казахме, че има много нива. Сега аз ще ви покажа съвсем накратичко една схема, която направих в първата ми книга "Аз съм една от вас". Това е първата ми книга "Аз съм една от вас". Много от вас вече са я чели и я знаят. Вътре в нея има две схеми. Това е едната схема. И това е другата схема. В тези схеми аз съм дала простичко как изглеждат нивата в отвъдното и къде отиват душите. Когато на мен ми се е налагало да разговарям с души на починали хора, аз ви обясних как се случва това. Не викам никога души на починали хора, а когато някой е дошъл и разговаря с мен, ако с него е дошла душа на починал човек, ние винаги проверяваме коя е тази душа. Ако можем да я разпознаем, тогава приемаме разговора с нея. Какво съм видяла по време на подобни разговори? Когато душата е от по-долните нива, тя разговаря обикновено с единствено и само за неща, които са свързани с дома ѝ и с близките ѝ. Тоест тя е дошла нещо да каже или да направи някакво предупреждение. Тогава аз нямам никакво голямо натоварване. Всъщност по време на подобен сеанс, когато се налага да разговарям с души на починали, и пак казвам, когато ние сме разпознали тази душа, аз мога да започна да се прозявам, да плача, за да мога да предпазя себе си и моя събеседник от тежката енергия, която имат душите на починалите хора. Всички души на починали хора се проявяват по различен начин в зависимост от нивото, на което са. Пак казвам, когато са от по-долните нива, те говорят единствено и само за тези битови неща, които са свързани с техните близки, с техния дом или с семейството като цяло. Когато душата е от най-ниските нива, това са нулевото ниво, нулево 1, нулево 2, това са души, които не са били готови да умрат. Например, починалите при инциденти, при катастрофи, при различни нещастни случаи, при войни, при земетресения и така нататък, или убитите при някакви странни обстоятелства. Тогава енергията, която те отнемат при разговора, е много голяма. И по тази причина аз винаги съветвам моя събеседник да зададе само най-належащите въпроси, тъй като подобен сеанс не трябва да продължава много дълго, защото енергията, която се изисква за подобен сеанс, е много голяма.
Тези души не са изчистени, когато са в нулево ниво, нулево едно, нулево две. Там са също и душите на самоубийците. Те са още в една, да я нарека така, не само изчистваща процедура, а по-скоро балансираща процедура. И разговорът с тях отнема много енергия на този, който го води. Освен това, той отнема много енергия и на техните близки, на онези, които участват в разговора. По тази причина не е препоръчително самата процедура на разговор да продължава много дълго време. И след това трябва да се направят допълнителни изчистващи неща, които, да речем, когато аз правя разговора, правя за себе си и за онези близки, които са присъствали на разговора. Когато душата се намира от по-високите нива, не от най-високите, а да речем от средните нива, това са душите на различни интелектуалци, на хора, които са били по-духовни, натоварването не е толкова голямо, тъй като душата е балансирана. Какво означава това? В отвъдното има няколко етапи, няколко нива, през които душите преминават, и в зависимост от това какъв е бил и техния път на Земята, какъв е и техния път в отвъдното ние също вървим от ниво към ниво. То не е просто, отиваме на това ниво и там се застопоряваме. То не е точно така. И по тази причина, когато душата ни върви нормално по пътя си в отвъдното, тя се балансира и контакта, когато има такъв с нейните близки, живи близки, които са на Земята, не отнема толкова енергия. Така че, когато аз разговарям с подобни души, нещата са много по-балансирани, доста по-спокойни и информацията идва много по-бързо, така да го кажа. Тоест не е необходимо толкова време, за да можем да чуем какво казва душата, за да можем ние да предадем посланията, защото това е права и обратна връзка. Посланията в повечето случаи са телепатични и пак казвам, те не отнемат толкова дълго време. И онова, което се дават като съвети, ние можем да ги приемем, тъй като душата е на малко по-високо ниво. Сега по отношение на съветите, аз казвах много пъти, че когато душите на починалите ви дават съвети, аз винаги предупреждавам тези съвети да не ги приемате като чиста монета. Ние винаги се допитваме до записите Акаша или до така наречения главен компютър, за да можем да успоредим информацията. Защото душите на нашите починали близки, независимо на колко високо ниво са на по-ниско ниво, отколкото е главния компютър или записите Акаша. Тоест там информацията е най-точна. И когато разговарям с много високите нива, това са, да речем, души, които се намират в зоната на гениите, или души, които се занимават с разработка на някакви проекти. Ние казахме, че има много издигнати души на наши интелектуалци или души, които са били на много духовни хора още, когато са били на Земята. Те са заети за благото на душите и на човечеството, така да го нарека, с проекти, които трябва да направят, да изпробват, така да го нарека, да ги апробират още там в отвъдното и да ги пуснат като насочена мисъл или идея отгоре, към нас, но не
но не лично към нас, а към онези учени, които се занимават в съответната област, или към онези духовни хора, които се стараят да помогнат на обществото ни да се развива по добрия за нас начин. Т.е. без унищожаване на човешкия род, с желание да има по-голямо осъзнаване на Земята. Така че, когато разговарям с подобни души от тези много високи нива, аз имам голямо натоварване. По какъв начин се проявява това натоварване? Имам чувството, че все едно някакъв натиск се получава, всъщност, да го кажа така, гмуркайки се, образно казано, нали, нагоре, за да мога да разговарям с тези души. Аз изпитвам много голямо натоварване и напрежение, тъй като те са на много високо ниво. И самата информация, която идва оттам, е все едно далечна, така да я нарека. Онова, което те казват или показват, на мен ми отнема много енергия и много време след това, след самия сеанс, аз имам нужда да се възстановявам. Тоест, гмуркането, образно казано, в различните нива на отвъдното, отнема много енергия на всички онези, които са като мен, хора със способности, които го правят или се налага да получават информация. И по тази причина енергийно трябва да има много добър баланс при всичките тези хора със способности, за да може отнемането на енергията, която им е нужна, да не им направи някакъв проблем. Говорим, нали, от енергийна гледна точка, те да не бъдат, не е точната дума източени енергийно, но просто аз, когато обяснявах за енергията, казах, че ние сме един цилиндър, пълен с енергия. Да не се оголват последните чакри, 5-та и 6-та чакра, защото това създава енергиен дискомфорт и по този начин човекът получава някакви здравословни тегоби и проблеми. С други думи казано, когато ние разговаряме с отвъдното, когато това ни се случва сега, в този момент, ние трябва да имаме ясното съзнание, че трябва първо да се пазим, т.е. ако това ни се случва, че трябва след това енергийно да се изчистим и енергийно да се заредим, т.е. да бъдем в баланс енергиен, да бъдем в хармония след това с самите себе си, за да могат подобни разговори да не ни се отразят пагубно. А когато търся информация в записите Акаша или в така наречения главен компютър, там нямам голямо натоварване, тъй като тази връзка вече е изградена от много години насам и всъщност чрез моя информационен канал тази връзка се осъществява бързо. На базата на онова, което до момента ви казах, ако вие искате да разговаряте с отвъдното и с вашите починали близки, какво трябва да направите? Много хора ми зададоха този въпрос от момента, в който аз започнах да разказвам за отвъдното. И какъв е отговорът на този въпрос? Не се обръщайте към никого. Просто поръчвайте най-напред една 40-на литургия за успокоение на душата на вашия близък. Изчаквайте да минат тези 40 четения. Ние казахме, че в началото, когато поръчвате литургията, трябва да попитате кога тръгва литургията и кога е последния ден, в който ще се чете,
И след последния ден на нейното четене се обръщайте с молба към Бог да ви разреши вашият починал близък да ви посещава в сънищата ви. Много зрители се обърнаха към мен с този въпрос, възможно ли е това да стане, и много от тях ми писаха, че действително се е получило, за което аз много се радвам. Това е единственият начин, по който вие можете да разговаряте с вашите починали близки, без това да ви отнема енергия, без да ви се случват тежки, страшни и странни неща в къщи, когато отивате и карате някой друг да го прави вместо вас, без да сте сигурни с кого разговаряте. И всъщност това си е вашият личен начин, вие да сте винаги в контакт с вашите починали близки, да задавате въпроси, да получавате отговори и всичкото това да става тук и сега, в този момент, по време на вашия сън. И хубавото е, че този сън на контакт с вашите починали близки, вие ще си го помните. Това не са онези сънища, при които ние нещо сънуваме, но нямаме спомен. Така че, всеки от вас може да бъде във връзка с отвъдното, като неговите починали близки му дават знаци оттам, те разговарят по време на сънищата му оттам и той е в един непрекъснат контакт с тях. Сигурна съм, че днешното видео ще разбуни духовете, нали? Отново и аз ще получа много въпроси, но аз исках честно да ви разкажа какво се случва, когато има контакт, нали, с различните нива от отвъдното и какво човек не бива да прави, за да не си напакости сам. Какво да бъде посланието към вас днес? Радвайте се, че сте вече в ерата на Водолея. Радвайте се, че отвъдното става видимо за вас. Бъдете щастливи, че се намериха начини, по които душата ви да се докосва с душите на вашите починали близки, които вече са преминали в отвъдното. Аз съм сигурна, че новото време ще донесе още нови моменти в този вид общуване. Аз съм сигурна, че ще се намерят начини, вероятно триизмерни, чрез които ние да виждаме душите на нашите починали близки. А какво да правим през това време, докато бъдат намерени тези начини? Единствено и само да вярваме, че нашата безсмъртна душа, която е влязла в това човешко тяло, в което сме в момента, е дошла тук да извърви своя път, да бъде в досег с много други души, които са дошли тук на земята и са част от тази голяма духовна общност, сред която ние се намираме. И нека всички ние да бъдем едно цяло с онези, които са тук сред нас и които имат една единствена цел – да помогнем доброто на тази земя да просъществува, да помогнем човешкият род да съществува, да бъде осъзнат и да му бъде помогнато да се развива и да се усъвършенства според космическите закони. А космическите закони са свързани с любовта, с божествената любов, с това да даваме любов, да получаваме любов, да направим всичко в нашия живот тук и сега с любов и да се приберем в отвъдното, изпълнили малките задачки или голямата мисия, но щастливи от нашето пребиваване на земята, защото там, горе в отвъдното, ни чакат душите на нашите починали близки,
ни чака нашето духовно семейство, ни чакат много души, които ни обичат и с които ние сме били щастливи в много предишни животи и с които ние ще бъдем заедно в много следващи животи. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен и слушахте това толкова дълго видео. До нови срещи с следващите видеа. Довиждане!